Първо сме доказали по най-категоричен начин, че това българите не са били капка в Славянското море, както обичаха някои наши именити учени да пишат в учебниците, даже имаше такива сюжети. Че действително това е бил един доста многобоен за епохата на ранното средновековия народ, който е оставил чувствителен генетичен отпечатък и културен, разбира се, в средновековните българи. А средновековните българи това сме ние, защото ние в много отношения ние приличаме на тях. Ние дори на външен вид приличаме на средновековните българи, но формирането на тези средновековни българи е резултат на много сложни процеси, на смесвания между различни компоненти и книгата общо взето се върти около този сюжет. Така че прабългарите са индоевропейци, това е може би едно от значимите постижения на научното търсене, доказване с различни методи, че безспорно прабългарите са индоевропейци, че са били многобойни, че те са прибивавали поне от времената на Тиловата империя, са били в Централна Европа, представени по Дунава и всичко това са факти, некрополи, секвенации на прабългарски образци.